А, ще си говорим днеска за Java 30 години след като е създадена и всъщност какви са алтернативите, както видяхте на интрото на DFBG. Поне аз така мърнах, че имаше 600 обяви за Java, което реално прави Java най-търсения програмен език в България. Въпреки това, много академии, софтуни, например, решиха да нямат Java програма, а и много хора, било то занимаващи се с Java отскоро или занимаващи се с Java от повече време, искат да видят нещо друго. В лекцията ще се опитам да разкажа къде е Java 30 години след като е създадена, какви са идеите, заради които Java стана популярна и какви от тези идеи всъщност станаха реалност и всъщност какви алтернативи има за всички нас, без значение какъв опит имаме. Като кой съм аз? За тези, които не ме познават, аз съм един от лидерите на българската Java потребителска група. Това няма нищо общо с DFBG. Българската Java потребителска група е нон-профит организация, създадена през 2007 година с мисля, че всъщност преди 2007, може би 2005 беше, с идея да промотира Java езика. Това е официална програма на Sun Microsystems за така да се каже промотиране на езика, като Sun Microsystems още на времето съпортваха по различен начин такива групи и Oracle след като купиха Java до някъде продължиха поддръжката на такива юзер групи. Ако има някой от Пловдив, имаме и Java User Group Пловдив, която е регистрирана, което е част от българската Java потребителска юзер група и българската потребителска Java User група сайта е juke.bg. Всеки може да се джойне в нея. Още правим различни евенти, различни конференции. 19 години пиша на Java за пари. Какво значи това? Че преди това учих Java, но никой не ми плащаше. Пишех за университета или пишех за фън. От тези 19 години, реално 17 съм писал на Java постоянно. Година и половина писах на C-Sharp. Причините са много. Но с две думи ще кажа, че преди да излезе Java 8 не бях супер щастлив от Java 8 и реших да видя как е другия камп, където всъщност имаха нещата, които те първо щяха да излезат в Java 8. В C-Sharp, в крайна сметка, се върнах към Java. Напоследък съм писал и на Kotlin, в момента даже пиша на Dart, доста години съм писал JavaScript. Може да се каже, че от 2006 и 2007 горе-долу пишем под някаква форма JavaScript. За малко писах дори на TypeScript, така че съм писал на различни езици. Co-organizer съм на най-голямата Java конференция в България, наречена JPrime. Може да видите, скоро ще има програма, сайта е jprime.io. Конференцията ще бъде май месец. И също така съм организатор на доста други конференции. Polyglot for Dev, за Polyglot програмисти или хора, които пишат на повече от един език или искат да пишат на повече от един език, която в момента я разделям на Webolution, т.е. хора искащи да пишат на различни езици, но за web технологии и Mobiverse за mobile неща, тъй като специална конференция за mobile в България няма. Също така съм инициатори на други евенти, JProfessionals, JavaBeer евентите и така нататък и така нататък. Не е толкова важно. Иначе сайта на JukeBG, пак казвам, е JukeBG. Може да се джойнете в комьюнитито, което означава да се джойнете в една мейлинг листа, която е в Google Groups, която горе-долу има средно по 5 мейла на месец, т.е. не е нещо голямо, но там пускаме мейл за всякакви събития, пък може и да питате нещо, може общо взето да дискутирате всякакви неща и между другото утре има събитие в София, така че ако искате да видите как можем да енричнем чат GPT с допълнителни факти, така че да работи по-добре за нас, може да посетите въпрос събитие. Безплатно е. Има регистрация, доколкото знам е заето, но може просто да отидете без да се регистрирате. Така. Иначе, реално аз съм един от ко-лидерите на българска Java потребителска група, заедно с още 5 момчета и отдясно с сайтовете на разни ивенти, които правим. Няма да се спирам на тях, който иска може да се ги скриншотне. Последния URL реално jukebg events, ги има всички евенти или линкове към тях. Така, за какво е то толк? Няма да бъде да учим Java. Нали? Това е ясно. Няма да бъде въведение в Java, няма да бъде някакви трикове на Java и няма да бъде deep dive в някакъв определен език. Затова имахме Polyglot и други конференции.
Не се опитвам да ви накарам да пишете на някакъв друг език и да пишете на Java. Не е за да обясня колко е важно полиглот програмирането. То е важно, края, няма значение какво мислим и какво смятаме и не смятаме. Днес все повече се налага да пишем на повече от един език. Това е факт. Въпросът е на какъв език бихме искали да пишем. Е нещо, което зависи от нас и в този толк ще се опитам да разгледам различни езици, с различно приложение и защо бихте ползвали един или друг и защо аз бих препоръчал един или друг. Няма да бъде за текущия стейт в IT, защото като джуниор не може да си намерим работа и защото чат GPT ни изяде джуниорите. Това е факт, но не е за това. Идеята е по-скоро да е за какво беше създадена Java, какво стана с Java и какво друго има 30 години по-късно. Така, толкова, както казах, е ретроспектив на Java, ретроспектив на софтуерния девелопмент като цяло, какво се подобри, какво стана по-зле през тия години, как изглежда днес, всъщност Java става на 30 години май месец и глобално и локално, всъщност какво е положението с Java. Окей, какво е Java или JDK? Тъй като има някакво неразбиране, искам да кажа всеки път в моите слайдове, ако някъде споменавам версия на Java, имам предвид версия на JDK. JDK е Java Developers Kit и JDK всъщност включва в себе си, освен синтаксис на езика и компилатор, включва и рънтайма, което мога да пишете в Google каква е разликата JDK, JRE и JVM. Java виртуална машина е само виртуалната машина, която превежда байткода. Java Runtime Environment е виртуална машина плюс Garbage Collector плюс още сумати неща, а Java Developer Kit е Runtime плюс компайлър и разни други неща, които ни помагат да разработваме приложения на Java. Както казах, релизнат е май 95 година. Преди да бъде създаден Java, или по време на създаването на Java, е имало 5 гола за създаване на въпросния език. Трябва да бъде лесен, обектно ориентиран и познат. Познат към 95-та година. 95-та година може да се представите, повече хора са писали C, C++, Delphi, Pascal, Perl, Bash, такива неща. Трябва да бъде secure и robust, трябва да бъде архитектурно неутрална и portable, трябва да бъде с high performance и трябва да бъде интерпретируема, било то just in time или не, да поддържа нишки и да бъде dynamic language. Реално погледнато обаче, повечето хора, какво са чували, включително и аз и какво ги интересуваше, поне в първите години на Java, че е обектно ориентиран като C++ и си остана обектно ориентиран като C++, че е portable и работи навсякъде и си остана portable и работи навсякъде, че има автоматичен memory management, супер голям плюс спрямо C++, съответно и все още е така, и че махна някои от C++ фичерите, които не са много използвани. Там union типове, структури и така нататък, може би сте чували, просто са изтрити. Const, например. Така изглеждат релизите на Java в годините. Бетата е от 95-та година, реално погледнато версия 1.0 излиза 96-та година на януари 23, 1.0.2, ако не се лъжа, е първата версия, която излиза публично. И съответно може да видим тук, че горе-долу в началото е излизала по една версия през година, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Знам, че много от вас може би са млади, затова искам да ги върна в началото, защото началото е много важно и много забавно и много интересно, много по-забавно и интересно от последните 5 години. Когато излиза Java 1.5 или Java 2 Standard Edition 1.5, е толкова голям Edition, че Sun Microsystems решава да го наричат Java 5. Съответно, затова от 1.5 скачаме на 5 и после почваме 6, 7, 8, 9, 10 и така нататък. Както виждате, горе-долу до 2006 година, през 2-3 години има някакъв нов релиз на Java. След това има една голяма пауза от 2006 до 2011 година и съответно тогава се случи транзишън към Oracle, съответно нататък версиите са от Oracle и както знаете в момента имаме по 2 релиза всяка година и имаме така наречения long-term support релиз и реално повечето хора ползват в production long-term support, а междинните релизи с идея ние ако искаме да експериментираме или да научим предварително някой фичър или за някакъв наш проект да го разцъкаме. Аз реално почнах с Java 1.4, не през 2002, реално видях Java за първи път през 2003 и реших, че пиша на Java през 2004.
Почнах работа реално през 2005, така че на 17 януари, реално погледнато, имам 20 години стаж, но загубих година и половина в C-Sharp. Така, първата версия, както казах, е 1.02. Интересното за нея е, че тя е поддържала синтаксиса и е имала синтаксиса. Имала е Java виртуална машина, но е работила само на Solaris и е била за конзолни приложения. Нали? Сега, тук трябва да си представим какъв е бил света тогава наистина. Тогава C++ са били state of the art, the best, едва ли не, за Unix, Windows, Macintosh Development, като е имал Fortran, имало е COBOL, имало е... всъщност Delphi мисля, че не е имало, но имало Pascal и разни други езици. Имало е Specific Purpose Languages като Lisp и нали, излиза Java. Била е маркетирана като Run Once, Write Once, Run Everywhere. И това е било времето, в което Windows 9.5 тъкмо е, така да се каже, е бил стартирал да бъде голямото нещо и да бъде хайп. И е така, Java е била много алайната с това да имаме нов език, който да върви навсякъде. Изведнъж хоп, появява се Windows 9.5, тя ще върви на Windows 9.5, и ще върви и на Solaris, ще върви и на Linux. Нали, супер звучи. Още тогава големите компании като Oracle и Microsoft яко са заложили на Java. Университетите също са заложили на Java с цел да намалят комплексността в C++, която е била по-трудна за преподаване. И също така Sun Microsystems се направил супер голям маркетинг на Java. Общо взето маркетинга е бил нещо такова. Знаете колко е... как имате нужда от различни от различни езици за различните операционни системи? Да. Знаете как имате нужда от специфични специалисти, които да използват тези езици, да използват специфични тулкитове за специфични платформи? Да. Знаете как вашите програмисти не искат да пишат документация? Да. И знаете колко е трудно да намерите програмисти, които са добри? Да. Имаме отговор за всички тези въпроси и това е Java. Програмиста пише една програма, работи навсякъде. Програмистите могат да пишат и Graphical User Interface и бизнес логиката ви. Тоест, реално погледнато, ансвъра на Java е бил няма нужда да имаме фронтенд и бекенд, имаме full stack, 95-та година. Кодът е самодокументиран и не е нужно да пишете някаква документация, защото има Java Doc, той генерира реално документация, така че не е нужно да пишете някакви Word-ове или някакви странни файлове. И ако C++ обаче много по-прост, така че реално е много лесно за девелоперите и е много лесно да наемете девелопери, защото тези сложни неща, които в C++ ги има, като Memory Allocation, са махнати. Пак представете си landscape, защото повечето от нас не могат да си го представят. Август излиза Windows 9.5, който нали, няма да има web браузър. Netscape е станал Public IPO на NASDAQ стоковата борса. Интернет като цяло, повечето хора не са наясно какво точно е и за какво се ползва. Като първоначалният релиз на Java е бил съпроводен заедно с нещо наречено HotJava, което е било браузър, който с идеята му е била да се компютва с тогавашния Mosaic браузър, който повечето хора са ползвали. Така, и всъщност въпросният HotJava е щял да поддържа Java Applet технологията. Реално първото демо на Java или първото показане на Java е февруари 1995 година. Реално погледнато не знам доколко се вижда, но се вижда една молекула и всъщност това е първия аплет, който аплет едва ли не е можел да се завърти, имал някаква анимация, като по това време представете си, няма Netscape, не е имало анимирани гифове. Тоест, анимирания гиф е било фичър на Netscape. Това едва ли не. Хората са го били чували и са го били виждали, но това едва ли не заедно с въпросните анимирани гифове. Имаш аплет, който е напълно работещ, може да кликаш по него и така нататък. На една конференция Sun World 95 година на 23 май всъщност е демонстриран въпросния Duke, който е Java маскота, който подскача наляво надясно, показан е въпросния браузър, който между другото изглежда и така. Не много яко и всъщност нали, тогава Java става хайп. Става толкова хайп, че всъщност
още декември въпросната година много големи компании като IBM, Microsoft и други лицензират Java. Всъщност, да, тук само ще кажа, тъй като може би има някакви въпроси, въпроси ще ги оставим за края, било то в чат, било то като нормални въпроси, с цел и с идея, че съм пуснал на фулскрин въпросната презентация и няма как да ги виждам. Надявам се това е окей. Да, така че накрая ще отговоря на въпросите, но може да пишете въпроси както в чата, така и пак в чата на въпросната секция от въпроси. Така, всъщност това до някъде ражда и J++. Всъщност J++ е форк на Java. Microsoft общо взето лицензират Java, искат да направят Java, да включат Java в Windows, но решават да добавят, мисля, че казва Windows Foundation Classes, което е toolkit за правене на графични приложения за Windows. И естествено се им казват, не може, Java е това, което е, това е toolkit, това е тест суита, който трябва да такова и вие не можете да добавите нови класове и така нататък. Даже се съдят. В крайна сметка Microsoft правят, така да се каже, J++. И всъщност това е на Andrews, който е създателя на C-Sharp и на Delphi. Един от първите езици, той всъщност е направил J++, което е Java, само че отгоре има Microsoft Visual Stuff, да ги наречем. Тук само може да се представите за една година само, по-късно, се създава Java One, което е най-голямата Java конференция в света. Реално погледнато е толкова бързо се случват неща, че само в рамките на една година вече има конференция. Не е като сега създаваме Kotlin 2011 година до 2018 никой не е чувал за него. Създаваме Dart 2009 или там не знам коя до 2016 никой не е чувал за него. Тук става въпрос за една година. Показват, правят нещо, бам. И това хората нямат интернет. Тоест, реално погледнато, рича е бил много по-бърз и хайпа е бил много по-голям, отколкото това, което всъщност се случва в последните 15 години, за който и да е език. Между другото, интересно е какъв е бил плана, как ще печели Java. Това е бил плана. Ревеню плана е бил, ще продаваме подаръци, шапки, турбички, чаши и така ще се издържа Java. Много яко. Така и също така, ако искате да научите повече специално за историята на Java, може да гуглирате за Star 7 девайсите и за историята на Duke. Всъщност Duke е предшественик на Java. Duke реално погледнато е създаден още 1992 година и в момента JetBrains промотират Duke turns 30 или някакъв хештаг в Twitter. Да, той търна 30 преди 3 години, нали? Защото всъщност Duke е създаден, реално и показан, мисля, че е септември-октомври 1992, доста години преди реално Java да излезе. Иначе имало още 96-та и женска версия на Duke. Тоест, още тогава съм мислил, не е ново, дайте да запалим жените по програмирането. Не, и 96-та година съм мислил за това. Така, Java 1.1 излиза 97 година. Това е почти 2 години по-късно, но има графичен интерфейс с AVT, има вътрешни класове, Java Bean спецификацията, JDBC за вързване с бази данни, има Java Reflection и Serialization, JIT Compilation, който работи на Windows от друга компания, която мисля, че после е купена от Sun Microsystems, и има интернационализация и Unicode Support, отново от друга компания. Аз, честно казано, на времето, тъй като знам, че примерно PHP нямаше Unicode до преди 2 години, винаги съм си мислил, че PHP е много старо и затова няма Unicode. Пък то се оказа, че PHP всъщност е по-ново от Java, май за 1997 година. Не знам, защо не е имало Unicode 20 години. Но, както се вижда, за 2 години доста неща се случват и доста неща се добавят в Java. Между другото, така е изглеждало първото идея на Java. Java Workshop, да, такова розово, много, много интересно. Една година по-късно има Strict Floating Point модификатора Swing, който е цял нов UI toolkit. Може би е бил почнат по-отрано, но реално погледнато една година след пускането на AVT, повечето хора, които не знаят, AVT е Abstract Window Toolkit, представлява Java рапъри на native компоненти, като идеята е била, когато използваш бутона на AVT, той ще покажеш бутона на Windows, бутона на Linux и бутона на Mac. И съответно, нали, по същия начин има за всякакви компоненти. Checkbox и т.н. Обаче се оказва, че много са малко компонентите, които са всъщност поделени между Windows, Mac и Linux. Всъщност по това време Linux мисля, че използва CDE,
като desktop environment и той няма толкова много компоненти и всъщност мисля, че са примерно 14 компонента, нещо такова. Затова се решават, не, дайте да направим Swing, където всъщност всички компоненти ще се рисуват. Тогава няма да има много значение кой компонент, коя операционна система го има. Ако искаме да имаме таблица, ще имаме таблица. Ако искаме да имаме, някакъв друг компонент, просто ще нарисуваме как трябва да се рисува този компонент, той ще работи навсякъде. Също така имаме JIT от JIT, Just-in-Time компилатор в Sun, ската Java виртуална машина, добавяне Interface Definition Language и Corba. IDL и Corba, които бяха махнати с идея да могат различни езици да си комуникират помежду си и още дето представлява един междинен език, наречен Interface Definition Language, представете си нещо подобно на ProtoBuf, което в момента е до някъде популярно, където едва ли не езици от различни платформи могат да имплементират този Interface Definition Language и да комуникират помежду си. Също така са добавени 88 година и Collections фреймворка. Тук само бих споделил и тук всъщност съм се записал, не знам доколко се вижда, но реално погледнато, ако се замислите, 98 година е била годината, в която излиза Fallout, Age of Empires, Commandos, StarCraft и дори Thief. Тоест, това е много отдавна. Не? Това може да си представите кога е. 96-та година, ако се върнем на 1.1. С излизането на Java е било годината, в която сме имали Diablo и Quake. Нали, първия Diablo и първия Quake. Аз вероятно тогава, когато излиза Java 1.1, съм се разцепвал да играя на Quake. Java 1.2 излиза малко по-късно и добавя така наречените едишъни. Micro Edition, Standard Edition и Enterprise Edition с идея, че Enterprise Edition е за сървъри, Standard Edition е за десктопи, а Micro Edition е за всякакви други по-малки джаджи. Така, 2000-та година излиза 1.3, в която има Remote Method Invocation Compatibility с Corba през Java GNDI. Hotspot е създаден като add-on за 1.2 е бил, сега го е имал вече включен и има Java Sound. Тоест 2000-та година от Java Sound, не знам от 2000-та година дали е бил променен. 1.4 е бил също много голям релиз 2002 година. Реално аз станах студент 2002 година, не бях чувал за Java 2002 година, но там се добавили Assert Keyword. Не знам до момента защо не се ползва повече Assert Keyword. Може би хората още пишат съзнание от преди 2002, но аз само в един проект съм бил, където Assert се е използвал с идея Assert Keyword се маха, когато билднеш production build, така да се каже, и по време на development мога да асъртваш някакви неща от рода на някакъв метод с какво е викнат и съответно ако не е викнат с каквото очакваш, гърми. Regular expression-ите са добавени в 1.4, базирани на regular expression-ите от Perl. Exception chaining е добавен в 2002 година. IP версия 6, още тогава support. Logging API, image. XSLT, парсера и JAX-P е реално още създаден 2002 година. Java Web Start, може би повечето от вас не са го виждали и не са го чували. Java Web Start беше като алтернатива на аплетите, където вместо приложението да ти е включено в браузър, имаш общо взето един бутон в браузъра и като го натиснеш, ти се пуска приложението. Тоест нещо като много елементарен и лесен начин да разпространяваш инсталатори на Java приложения. Единственото, което се иска е клиентската машина да има виртуална машина. Ако има виртуална машина, натискайки въпросния бутон по подобен начин, както в момента работи в iOS и в Android, да отвори някакво приложение, той ще подаде нужните джарове и джар към въпросите виртуална машина и виртуалната машина ще свали нещата и ще ви го пусне приложението директно, което не може да се представите колко е било яко и удобно за Enterprise, където хората не могат да инсталират нищо, хора, които работят в банки и тъна, цъкат на нещо и той им пуска нещо. Така, Java 5, тук вече мога да кажа, че аз помня Java от този момент. Реално погледнато, аз вече пишех на Java и си спомням как като излезнаха Generic, си казах, това колко е сложно, добавяха и анотациите, си казах, и това е супер сложно, добавяха autoboxing и unboxing, което казах, това е яко, после се оказа, че всъщност не е толкова яко, добавиха enum като тип var, аргументите, for each loop, статични импорти, които рядко се ползват, но все пак се ползват, стъп генератор за Remote Method Invocation, Java Util Concurrent пакета и скенер класа, което
прави общо взето четенето от конзолен инпут малко по-лесно. В крайна сметка, ако тук спрем, или айде да спрем 2006, защото са 10 години, 2006 излиза Java 6, където общо взето има Scripting Language Support, JDBC4, JAX-B и Streaming, XML парсера, Swing Worker е добавен, където всъщност, може би тия, които са писали Swing, знаят, не трябва да променяме графичния интерфейс в Event Dispatch thread, защото общо взето, всъщност, да, защото общо взето това счупва другия тред, който всъщност рисува UI, тъй като Swing реално има два треда. Един, който рисува UI, един, който изпълнява бизнес логиката. И Swing Worker прави едва ли не да добавим нещо към UI треда, т.е. ако искаме примерно да добавим бутон или нещо друго, да не се получи файл. Също така е добавен и по-добър support за Web сервиси или JAX-WS Web сервиси. Това е по това време Web сервисите бяха много модерни, Microsoft много бутаха към Web сервиси, Microsoft Systems бутаха към Web сервиси и това още беше фиксове, така че Web сервисите написани на .NET да работят и да могат да бъдат консюмвани от Java и обратното. Ако тук спрем, може да се замислите, че за тези 10 години, от 96 до 2006, адски много неща бяха направени. И ако се замислите от 2006 до 2016 какво излезе, ако се замислите от 2016 до 2026 какво ще излезе, почти нищо. Но все пак, това по-нататък ще се говорим защо и какъв деклайн е и защо е каквото е. Но само да погледна. Да, добре, всичко върви. Да, после ще погледнем за въпросите. Но като цяло ще наблегна на това всъщност колко нещата преди са били бързи и се случвали по бърз начин и колко нещата се случват бавно сега. Ще мина супер набързо през следващите версии на Java, които вероятно знаете, но все пак 7, имаме New Input Output, имаме компресиран 64-битови поинтер, Invoke Dynamic, имаме String в Switch statement и разни допълнителни неща от Project Coin, няколко exception да хващаш да ползваш underscore в числа и така нататък. Java 8 голям релиз 2014 година, Lambda имаме, Project Nashorn, да си говорим с JavaScript код и той да може да вика Java и ние да може да викаме JavaScript. Node to Date and Time API, анотациите на Java типове са добавени, така, repeating анотации са добавени и общо взето да имаме JavaFX апликации, както и дефалтни методи в интерфейс. JavaFX се водеше саксесор на Swing, като преди да бъде създаден JavaFX 2, всъщност това е реално не съм сигурен кога точно, но имаше нещо наречено JavaFX скрипт, който беше страхотен. Според мен беше изпреварил времето си. За съжаление, Oracle решиха да го зарежат и направиха JavaFX като просто компонентно library, като Swing. Повече хора не разбраха, що да не ползвам Swing, да учи нещо ново и да, и още не е супер популярно. Все пак за Java 8 повечето хора знаят, но най-големия change е, че когато пишем някакъв интерфейс с един метод, можем още взето да го подадем като lambda и да го викнем като lambda. В случая е някакъв runnable. Създаваме runnable, но не може да се ползва за всичко. И също така знаем, че един от най-големите промени беше, че на колекциите имаме Stream API и съответно lambdите помагат да използваме това Stream API, да може да сортираме, филтрираме и така нататък, всякакви колекции. Java 9 излезе 2017, което все едно беше вчера, поне за мен, може би за някои от вас, които са студенти не е така, но за мен беше вчера. Добавиха High Definition Display Support, добавиха JShell, т.е. може да пишете JShell и да експериментирате да пишете Java директно, като REPL, пишеш, той се изпълнява. Има апдейти в Concurrency, добавен е Ahead of Time Compilation в GraalVM. GraalVM е друг проект, друга виртуална машина, която има две версии, Community и Oracle Edition. Може да се качите и да пуснете неща с Ahead of Time Compilation. Интересно е, че Ahead of Time Compilation имаше още 2006 година. Тогава се нарича компанията ExecutorJet. Продаваха въпросния Ahead of Time Compilation. Аз реално го ползвах, пробвах. И още дето ви позволяваше да направите графично приложение на Java или каквото и да е приложение, което да не са компилера с Just-in-Time Compilation и да не върви с виртуална машина и с runtime, а да си върви като exe. Все едно е написано на някакъв C++ или low-level език. И беше готино.
по-късно екзекютор Jet мисля, че или ги купиха, или ги фалираха, или нещо ги заплашиха Oracle. Нещо такова стана. Така, и добавиха и private методите в интерфейсите. Така, супер набързо скипваме новите версии. Java 10 добави горе-долу var, Java 11 добави HTTP client, който не трябва да ползвате, Java 12 добави Unicode 11, Java 13 добави превю на switch expression да поддържат няколко стринга, Java 14 въпросните switch expression ги добави като стандарт, добави превю на рекорди и на pattern matching за instance of, където може да напишете, ако нещо е instance of, и сложите някакъв клас и някаква променлива и вътре в този if имате тази променлива, която вече е от този клас, което пести един ред. Невероятно. 14, нали? Голямата промяна са рекордите. Ако имаме клас, който имаме полета и конструктор с приема всички тия полета, това мога да го заменим с нещо по-кратко. Пък както казах, за pattern matching с instance of е това. Общо взето, може да направим еди какво с instance of нещо и да сложим променлива отзад и вътре в тялото на въпросния if, ако ползваме тази променлива, това нещо ще бъде от този тип. Java 15 добави multiline стрингове, т.е. с 3 кавички, можем да пишем стринг, който е на повече от един ред. 15 добави допълнителни неща за pattern matching и за рекордите, добави превю на sealed classes и добави нов garbage collector. За garbage collector, за който ще говорим по-късно. 16 добави pattern matching да бъде стандарт, вече не е превю. 17 пък добави pattern matching в свичове, като превю. Sealed класове, т.е. класове, където ние сме казали кой общо взето може да ги наследява и не може да ги наследява някой друг. Java 18 добави UTF-8 по дефалт, както и добави малък веб сервер, който не знам дали някой ползва, може би студенти, ако искат просто да пуснат веб сервер и да сървнат нещо от Java, не е нужно да качват Tomcat или Jet или нещо друго, може просто да инстансират Java веб сервер и да стартират веб сервер. 19 добавя виртуални тредове, като превю, foreign function, structure concurrency и vector API. Всичко това реално е превю, освен виртуалните тредове и в момента. 20 и 21 почти няма никакви нови неща. В 21 има нов метод и се emoji на character. Супер. В 22 имаме scoped values и всъщност то е нещо, което е върху scoped values. Имаме gatherer на стрим, където едва ли ние можем да се напишем наш метод, който работи по подобен начин, както работи в stream API-то, map или filter и т.н. Може да направим наш метод, който прави нещо, което го прави се едно lazy, докато се итерира стрима или когато трябва, а не да го направим като върху колекция. Се едно. И в 23 имаме добавка за Constructor Body, също може да викнем супер по-късно, можем да импортваме модули и можем да ползваме Markdown в коментари. Като преди това в коментари може да ползваме само HTML, сега можем да ползваме и Markdown вече. Така, какво от това обаче е забавно? Почти нищо не е забавно от това. Поне аз така смятам. Language трябва да е tool, за да създадете нещо. И това, че имаме някакви добавки на language, като например pattern matching на instance of, което ни спестява един ред или ни спестява едни скоби, не е нещо, което е невероятно. Да, кода е арт и понякога, ако нещо, което е написано на 30 реда, го напишеш на 5 реда, ти става яко. Обаче това първо не се случва много често и когато ти получаваш много малки такива уинове от рода на може да ползваш switch expression, а не switch statement или нещо друго, допамина, който имаш е много малък. И всъщност това прави нещата да не са супер exciting. Затова повечето хора си казват Java е на decline или downfall. Защото общо първо нещата, които се добавят в Java не са fun, просто добавят някакви малки неща в Java или някакви скрити неща в Java и те не ни правят кеф. Второ, защото Java трябваше да бъде right once run everywhere за desktop server и devices, обаче всъщност това не се случи. Java десктопа реално е мъртъв. На времето имаше torrent клиенти с Java, аз ползвах MP3 player написан на Java, ползвах текст едитор наречен JEdit написан на Java, а не Visual Studio Code.
в момента само IDET са писани на Java и SmartGit. SmartGit е много готин, не безплатен Git клиент написан на Java, който наистина е як, но може да се каже, че почти всичко друго вече не се ползва. Преди ползвах Squirrel SQL, за да се връзвам с SQL сервери. Вече ползвам IntelliJ IDEA, какво там ми даде. Преди ползвах RC Editor за ресурсни файлове. В момента пак, каквото има в идето. Като цяло, повечето, нали, дори програмистките Professional Java нещата са, които са написани за десктоп, са все по-малко. Java Mobile според мен е dead. JavaFX е почти никъде. Реално погледнато, JavaFX не е включена в JDK-то и е отделен download. Mobile частта трябваше да я хендълне една компания наречена Golon, която е малка компания и те почти нищо не могат да направят, освен да някакси да работи. Но, честно казвам, аз когато пробвах да я използвам, не успях. Което беше преди една година. Общо взето не можах да билдна на Mac приложение за iOS. Уж може, но аз не успях. Java Web или Server-Side рендеринга, реално погледнато е почти dead. GSF, няма нови проекти с GSF. GSP-тата, хората искат да бягат до GSP-тата, защото въпреки, че са най-бързия Java рендерър, там има TimeLeaf, MimeLeaf, не знам, всичко е по-бавно от GSP-та. Но GSP-то изисква сервет контейнери. Повечето хора искат да могат да рендърват страници, темплейти, имейли и каквото ще да е в тест или в всичко, без да имат пуснат сървъри. Затова стават по-популярни разни други неща като TimeLeaf или повечето хора просто пишат на нещо друго, на JavaScript. Java Enterprise Edition вече не съществува и не е стандарт. То не мога да се каже, че някой е бил стандарт, но поне преди беше нещо, което повечето фреймворкове използваха и в момента го използват, но в момента Java EE се нарича Jakarta EE и е просто друг фреймворк. Да, все още Spring и всякакви фреймворкове са базирани на Jakarta EE, но все по-малко и почти никой не използва Jakarta EE as is. Или ще използваш Quarkus, или Micronaut, или Spring. Няма да използваш. Ще отида на Jakarta EE, ще сложа един jar, както беше в Java EE и той ще ми работи навсякъде и ще го деплойна на Glassfish и няма да имам никакви third-party dependencies. Това аз не съм виждал такъв проект от много години. Какво обаче е фън? Нали, все пак има неща, които са фън на Java и днес. Нали, да пишеш микросервиси, паттерните за микросервиси са фън. Spring проектите и модулите на Spring са фън. Quarkus е фън. Hedon, някои хора го намират за фън или Dropwizard или Micronaut. Тоест, фреймворкове за backend development има, които са фън. Kafka е фън. Да правим complicated архитектури или проблеми с тия архитектури или да дебъгваме е все по-фън, нали? Защото вече всички Java приложения имат някакви message queue-та, някаква Kafka отзад. Те не се знае кое какво вика, има някакви gRPC-та, протобуфове, така че да дебъгнем някакъв проблем отнема вече дни и седмици и е много фън за много хора. Така, но и в крайна сметка за какво се ползва Java в момента и днес? За Enterprise приложения. 100%. Да. Защо се ползва за Enterprise приложение? Тук повечето хора си казват, всичко се ползва за Enterprise приложение. .NET се ползва за Enterprise приложение. Не. Enterprise приложение, което се разработва X години, трябва да бъде живо поне минимум 8. Нали, поне аз така съм го запомнил. Тоест, за да имаш Enterprise приложение, да имаш смисъл от Enterprise приложение и да платиш някакви луди пари за Enterprise приложение, планинг на, не знам, поточна линия за строене на къщи, това нещо, за да се струва големия инвестмент, едва ли не идеята е да може да се ползва почти 8 години и то може би ще се разработва още една-две, да кажем 10. Повечето фреймворкове и повечето библиотеки и тулове на повечето други езици не съществуват 10 години. Дори Microsoft, общо взето, те 6-7 години правят някакъв нов фреймворк и зарязват стария. Така че всъщност Java е супер за Enterprise приложение. Дори Java е в X, защото той е сравнително стабилен от 15 години насам и общо взето се използва по същия начин и върви по същия начин и Enterprise го обича. Също така, повечето хора казват, аз съм бил в Enterprise проект. Не, Enterprise проектите на времето бяха проекти, които ти не можеш да спреш и за да деплойнеш този Enterprise проект, ние билдвахме джарове, които реплейсвахме на сървъра. Няма Continuous Integration глупости. Не, билдваш джара и някакъв малък джар, част от големия application се реплейсва на сървъра. Дори никога не реплейсваш целият Enterprise application. Не? Това е голям application, който не може да се спре никога и който е написан преди 10 години в повечето случаи. Така, все пак, ползва се за микросервиси, да.
по-лесен начин за апдейт, по-лесен начин за какво ли не, по-труден начин за дебъгване и разработка, но алтернатива, backend in general, със сигурност, ползва ли се Java за нещо друго? За съжаление, не. Тоест, ако днес ние искаме да ползваме и да пишем backend, Java е със сигурност най-добрият избор и ако ние сме хепи да пишем backend следващите 20 години, Java със сигурност вероятно ще си бъде най-добрият избор за следващите 20 години. Това малко спойлър, какво ще покажа по-нататък. Но все пак, ако искаме да пишем нещо друго, аз, например, си признавам, че след 19 години Java бях леко отекчен, защото повечето неща са почти едно и също. И тук там има някой готин microservice проект, който по някаква причина обаче в един момент го дадат на някакви други хора, които го омажат и после ти не искаш вече да го пипаш или не искаш да участваш в него. И всъщност, ако искате да пишете нещо друго, може би Java не е езика. Така че ако бакенда не е твоя тригър, има различни опции. И сега ще дискутираме тия опции. Сега ще почна с C-Sharp, просто защото C-Sharp винаги го говорят като алтернатива на Java и винаги е било Microsoft-ката Java и всъщност е Microsoft-ката Java. Всъщност C-Sharp е отново език направен от Andrews, който беше направил J++, който е направил Delphi между другото, който е направил TypeScript между другото, но C-Sharp беше неговият такъв трети език. И съответно беше нещо като по подобна идея на Java, дайте вземем C++, да махнем всичко гадно и да добавим някакви неща. В C-Sharp беше по-скоро, дайте да вземем Java, да променим някакви неща и да добавим някакви неща. Все пак, ако някой се чуди, C-Sharp е още взето същата ситуация като Java. C-Sharp в момента се ползва само единствено за бекенд. Да, има някакви игри, които мога да пишем на C-Sharp. Факт. Има game engine, които поддържат C-Sharp. Въпреки, че ако искаме да пишем игри, по-добре да учим C++, но има game engine, които поддържат C-Sharp и ако на нас C++ не се вижда много гаден, на мен ми се вижда много гаден и аз наистина искам да пиша игри, C-Sharp е някакъв вариант. Също така, ако пишем някакъв графичен интерфейс, в повечето случаи не го пишем на C-Sharp, а го пишем на нещо наречено XAML. XAML е XML вариант на Microsoft за писане на графичен интерфейс. Така че, кога бихме избрали C-Sharp с две думи, ако сме Microsoft fanboy? Ако сме Windows fanboy, или не харесваме Oracle, тогава C-Sharp е вариант. Но в крайна сметка ще пишем същото, само че няма го пишем на Java, ще го пишем на C-Sharp. Сега, за супер набързо няма да се обяснявам езика, няма да се спирам на езиците, просто супер high level да погледнем нещо. Това е application и всъщност ще покажам само application, който представлява to-do с добавяне на to-do. Нищо повече. Тоест имаме списък от to-do-та, може да добавим ново to-do и показваме тия to-do-та. В C-Sharp в момента официалният фреймворк за писане на кросплатформени технологии, приложения, който е от Microsoft, се казва MAUI. Има MAUI и друг фреймворк на Qt. Microsoft не можаха да си изберат име за кросплатформен фреймворк, което не е заето и го кръстиха по същия начин, както е кръстен друг кросплатформен фреймворк. Но това е всъщност как би изглеждал въпросния to-do на C-Sharp. Както виждаме в началото, не използва import, ползва using, не използва package, ползва namespace, малко повече като C++, скобите са където са на C++, за наследяване ползва две точки, не използва extension implements и никога не знаеш кое е интерфейс и кое е класа. Затова някои идиоти, или те не са идиоти, защото пишат на .NET и са прецакали, но решиха и започнаха да кръщават интерфейси с I да започват. Тоест имената на интерфейси се започват с I, тая простотия дойде от .NET, защото в .NET програмистите не могат да разберат след двете точки кое е клас и кое са интерфейси, когато са няколко, и така могат да разберат. В Java имаш extension implements, ти знаеш кое са интерфейси, кое ти е класа, но в .NET не знаеш и за да не трябва да минаваш един по един през всичките, за да редеш кое по дяволите е класа и има ли въобще клас, и дойде този префикс с I. Както и да е. И другото нещо, което вероятно бихте видяли, е, че почти всичко е с главни букви. Значи аз писах на .NET година и половина, всъщност C-Sharp не е толкова лош език, но нещо, което най-много ме дразнише, беше, че всичко е с главни букви и нямаш идея понякога, ако нямаш идея, кое какво е. Property са главни букви. Класовете са главни букви. Namespace са с главни букви. Ако имаш вътрешен статичен клас, мисля, че може да имаш който. Също е с главни букви. И каква е разликата с property? Никаква идея, демек, property
И property на property, както и вътрешен статичен клас с property би изглеждал по един същ начин. Много е гадно всичко, че е с главни букви. Да не говорим, че като пишеш е гадно. И всъщност аз не знам друг език, в който всичко е с главни букви. Но това е главната разлика. Иначе, както виждате, тук общо се ползват подобни неща. Имаме анонимни типове и разни други нещица, но като цяло не е нещо, което не можеш да научиш за един ден. Тоест, моя assumption би бил, че един ден би ви отнело да научите C-Sharp, ако знаете Java. Ако знаете Java добре. Ако не знаете Java добре, може би ще ви отнеме седмица. И аз, ако не искате да пишете бекенд, не ви го препоръчвам. Защото реално погледнато вие няма да пишете това, ако искате да пишете десктоп на C-Sharp, а ще пишете това. Това изглежда по подобен начин. Всъщност това е абсолютно същия пример, само че не използва C-Sharp код, за да направи интерфейс, а използва този XML отдясно, който се казва XAML или XAML. XAML се чете. Как се вижда, има там content page, има някакъв падинг. Така, аз малко съм писал и на въпросния XAML и мога да кажа, че беше много гадно, защото много от таговете, както виждате, първо всичко е с главни букви, защото реално това са класове. Но това, което беше най-дразнищо е, че има атрибути като x2.name, както виждате. Има атрибути с точка в тях. Има класове, има тагове с точка, примерно както listview.itemSource. И като цяло някакси моя мозък, може би защото бях писал HTML вече 10 години, му хареса много. Но да, мисля, това е как би изглеждал примера с XAML. Сега ще покажа само още няколко примера. Това е същия пример с Avalonia. Avalonia е third-party фреймворк за писане на кросплатформени приложения за .NET. Както виждате, почти същите неща са отляво. Avalonia ползва MVVM, ползва Vue модели, но кода като C-Sharp код е почти същия, с някаква разлика свързана с този Vue модел, който е reactive и всъщност когато вие промените нещо, трябва да райснете, че стейт се е changed. И общо взето дясно ползва XAML, който XAML е почти като нормалния XAML, но има допълнителни неща, които идват от други namespace-ове. С други думи, ако вие знаете MAUI, което е това от дясно и това от ляво, не може да ползвате Avalonia директно. Avalonia е леко различен фреймворк. Има и друг фреймворк, наречен Uno, който е леко различен. Тук в предното беше Reactive Object, тук е Observable Object, тук имаме Observable Property, вместо ние да трябва да нотифайваме, те автоматично ще се нотифайват. И отново имаме някакъв XAML, който изглежда по подобен начин, ама тук в ListView-то е Item Template, пък там в ListView-то беше Item Source. В крайна сметка, да, ползваш нещо подобно, ама не е същото. И реално погледнато, ако всъщност си намериш работа, вероятно ще пишеш Blazor. Blazor е новата глупост в .NET света, където общо взето можеш да пишеш сервер WASM билд, който може да се пуска в WebView на HTML и C-Sharp. Тоест, това е едва не за хора, които не искат да пишат React и JavaScript. Това е алтернатива на Microsoft за писане на стени атрибути, пък с маймунско този път. Където едва ли не да пишеш на C-Sharp, то C-Sharp да се компилира до JavaScript или до нещо си, и там да работи на сървър. Не ми е много ясно точно как работи. Има различни модове, в които работи в интерес на истината, но за мен това е по-грозно от React и дори по-грозно може би от PHP, да кажем, че е еднакво грозно. Така че, да. И обикновено, всъщност и в момента, ако пишете някакви приложения на C-Sharp, няма да ползвате XAML и тия хубави неща, които показах, а всъщност ще пишете някакво такова гумно, което в някакво WebView или в някакъв електрон ще се рендерира. Така че, да. Все пак, едно камперване на .NET опциите за писане на графични приложения, които показах, Uno, Avalonia и .NET. Uno поддържа всичко освен Linux, Avalonia не поддържа мобайл, а .NET MAUI не поддържа Web. Тоест, Microsoftския toolkit, който е най-новия и най-гадния, по мое мнение, реално погледнато използва native UI елементи и не работи в Web, т.е. използва, ако пускате Android, ако пускате Windows или ако пускате iOS приложение, ще изглежда така, както изглеждат истинските приложения на Android, iOS и
Windows, като AVT, 97 година, Avalonia използва Skia Sharp, което е Skia е библиотека за рисуване на графичен интерфейс, която се използва от Google Chrome. Така че всичко, което Google Chrome рендерира, се рендерира с Skia. Avalonia ползва същата Skia, за да рисува всичките неща и те изглеждат по един и същ начин на всички платформи, но няма мобайл. И Uno е нещо като микс между Native UI и WinUI 3, но тя пък няма Linux. Горе-долу ползват се MVVM навсякъде и всъщност последното е реплейсмент на Xamarin. Може би сте чували за Xamarin. Xamarin беше компания, която пише все една алтернатива на React Native за писане на Android и iOS приложения. Microsoft ги купиха, убиха и сега се роди Maui. Ако си мислите, че това е .NET за писане на графични приложения, жестоко се лъжете. Реално погледнато има и други. WinUI, което е реално в момента официалния модерен начин за писане на Windows приложения, които не работят на Web, не работят и на мобайл. Те са само за Windows. Има нещо наречено Windows Presentation Foundation, което беше едно от първите XAML базирани решения, които също не работят на Web, не работят на мобайл. Blazor, за който споменахме, няма десктоп. Той е Web и WebAssembly, т.е. в десктоп трябва да го пускате в някакво WebView. И има нещо наречено Windows RT, което много за малко съществуваше, наречено Universal Windows Platform. Не знам какво му беше Universal. Като цяло е заменено от първата колона. Така че .NET света е тотално мазало и според мен повечето фреймворкове, които се появиха, умряха и се появиха за последните 20 години, са много повече отколкото Java света. Така, все пак summary. Ако искаме да ползваме да пишем на .NET и да пишем крос-платформени приложения за Mobile, Web и Windows, Uno. Няма друг вариант. Ако искаме да са само десктоп, Avalonia. Ако искаме да са предимно Mobile, Maui. Ако искаме да са само за Windows, WinUI 3. Ако искаме да са Wasm, Blazor. И в повечето случаи ще работим в някакъв стар ап, вероятно, така че ще ползва или Universal Windows Platform или WPF. И всъщност WPF, може би, по моето мнение, беше най-якото нещо, но... Anyway, така, ако искаме да пишем не UI приложение, сервер-сайт нещата изглеждат по такъв начин. Spring MVC, което е записане на модел View Controller в Java света, в .NET го наричат ASP.NET MVC. WebFlux или JAX-RS го наричат Web API. Имаше и други варианти, WCF и така нататък, които мряха. Сега Web API е новото. Blazor, което казах за сървър и WebAssembly, е нещо като VA1 алтернатива или VA1 е нещо такова. Razor Pages е като Blazor, ама сервер сайт, като алтернатива на TimeIf и GSP, според мен е много по-грозно от двете. Spring WebSocket или Atmosphere, ако сте ползвали, в .NET сте го наричат Signal Air. Имат Core Minimal API, което реално е нещо като Spring Boot за lightweight REST API-та. Malo е нещо като JavaFX. Entity Framework наричат нещо, което е като Hibernate. Има ASP.NET Core Identity, което е нещо като Spring Security и имат разни други неща. Hangfire, което е като Spring Batch. Nlog, което е като Log4j. Там имаха MUnit и NUnit, което е като JUnit и тъна и тъна. Така че това е .NET. .NET, по мое мнение, аз бих писал само единствено, ако искам да пиша игра. Искам да пиша само игри, не искам да пиша на C++ и по някаква причина искам да ползвам Unity, да кажем, или там някакъв друг engine, който поддържа C-Sharp, който не поддържа Java. В никакъв друг случай. Добре, следващия език, Kotlin. По принцип, повечето езици са създадени от нужда. C-Sharp и Kotlin не са такива. Всъщност до някъде са създадени от нужда, ама не баш. C-Sharp е създаден, защото много програмисти почнаха да пишат на Java, а не на C++ и Microsoft нямаше на кой се продава идеята и решиха да направят C-Sharp. Kotlin е направен от JetBrains, просто защото да не. Все пак за късмет или не за късмет, не знам как да го наречем, Google адопнаха Kotlin, защото с Oracle се съдят, както знаят, и в момента препоръчителният начин за писане на Android приложения от Google е да използва Kotlin и да използва един фреймворк, наречен Jetpack Compose, който е нещо като алтернатива на XML и на Java за писане на графични приложения, Android приложения. Готин е, фън е. Ако искате да пишете мобайл,
Kotlin е най-лесния switch, защото с Kotlin вие може да ползвате, ако пускате Kotlin върху Java виртуална машина, може да ползвате всички библиотеки, с които сте свикнали. Тоест, може да ползвате Spring и да пишете на Kotlin, може да ползвате Java и да пишете на Kotlin. Може да ползвате всичко, което има в Java света и да пишете на Kotlin, да го пускате върху Java виртуална машина. Освен това, може да пишете и Android приложения, тъй като повечето Android приложения вече не се пишат на Java, се пишат на Kotlin. Също така JetBrains създаде пък Kotlin мултиплатформ, което ви позволява на Kotlin да пишете приложения за iOS и за Web, като за iOS е бета, за Web е алфа, и направиха всъщност мултиплатформ е stable, но направиха Multiplatform Compose, което е описание на графичен интерфейс, който с един и същи UI, не като в .NET света, където 5 фреймворка имат почти един и същ, но не е баш един и същ и не върви някъде. Multiplatform Compose върви навсякъде, само че в iOS и в Web е алфа и бета версия съответно. Все пак Kotlin е готин, ако мигрираме към Mobile Development, ако искаме да научим нещо ново, което е по-функционално, но не щем да ходим на Scala и Clojure, защото те не са за хора. Ако искаме да експериментираме, но все пак да си използваме Java библиотеките, които знаем, не да се чудим какво е buffer reader и как се ползва или какъв метод да викна на string или на колекция, в Kotlin са същите. Но Kotlin е доста комплексен език, с много фичери и като цяло аз бих казал, че е труден за учене, много по-труден от C#. Просто има много неща. Все пак, как изглежда Kotlin? Това е същия пример, написан на Jetpack Compose. Общо има някаква функция, има някакви new не се пише, т.е. тия неща, които се виждат тук, реално са извиквания на функции, но освен извикване на функции, могат да бъдат и създаване на клас. Като цяло имате има един такъв хак, тук ще го покажа, не знам доколко се вижда. В Kotlin, ако има някакво, добре, да го кажем така, тия неща и тук, които ги виждате, примерно тия скоби, това е, ако имаме функция, която приема като един параметър друга функция, вместо да пишем скоби и да ги викаме, нали, така, това в случая е мъска property делегат, но ако отидем, примерно, тук да кажем. Това е все едно, това е извикано тук, но ако последния, и тук може да има друг параметър, бла, нали. Ако последния параметър ти е функция, ти можеш да изнесеш тялото на функция да е след скобите. Затова се пише така. Тоест, това, което е извикано след това, е все едно тяло на последния параметър на последния аргумент на функцията. Тези скоби, ако нямаш други параметри, не е нужно да ги пишеш. С други думи, това е синтакс Sugar, който позволява да се пише до някъде интерфейс, който е лесно четим. Нали, тук може да се представим, има колона с някакъв падинг, има ред, има text field, spacer, бутон, има някакъв друг spacer и после има някаква lazy колона с някакви айтеми. Който наистина, признавам си, лесно се пише, готино се пише и е много кратко. Може да се каже, че от всички фреймворци, записани на графичен интерфейс на Kotlin, е най-кратко. Това фичър, който в момента обясних, прави възможност за правене на DSL много лесно и това е фичър, който Kotlin копира от Groovy. И другия невероятен фичър, който може да видите тук, е, че няма точка и запитая. Което в момента, в който почнете да пишете и не е нужда да пишете точки и запитай, има едно такова вътрешно удоволствие, което почнете да изпитвате и неудоволствие, когато се върнете да пишете с точки и запитай. Има много фичери Kotlin, на които няма да спираме. Може да ги разгледате. И като цяло е готин вариант. Добре, JavaScript. JavaScript сигурно се ползва. React реално държи около 80% от маркета за JavaScript фреймворкове, така че ако искате да мигрирате към JavaScript, вероятно няма смисъл да учите нещо, което не е React. Може да ползваме JavaScript за веб сервери с Express.js. Съществува фреймворк наречен Nest.js, който доста прилича на Spring MVC. Само че той е за TypeScript, не е за JavaScript. Може да пишем десктоп приложение с JavaScript с Electron. Може да пишем мобилни приложения JavaScript с Capacitor и React Native е подпроект, да го наречем на React, който ни дава възможност да създаваме native application, отново използвайки native бутоните на различни операционни системи по един и същ начин и като по един и същ way. Но
Разликата с Compose Multiplatform е, че не е за един същ кодбейс. И това е и разлика с AVT. Както казахме, в AVT има 14 компонента, или малко става криво. Тук са решили проблема по следния начин. React Native за mobile се поддържа само от Facebook и то е само с компоненти за Android и iOS. И реално погледнато са там 30 компонента. Ако искате да пишете за Windows и Mac, Microsoft поддържа този порт, колкото и да е странно, защото всъщност Microsoft и повечето нови приложения на Microsoft ползват React Native или ползват просто React, едно от двете, но общо взето Mac и Windows имат общи компоненти, които всъщност вие може да използвате. Но приложенията не могат да ги шервате. Тоест, може да шервате бизнес логиката, но самото view и самия интерфейс е леко различен. Някъде ще липсва някакъв атрибут, някъде тага ще се казва по друг начин и така нататък, така нататък. Как изглежда все пак React, за тия, които не са писали React, ако има такива? Това е компонент, който е функция, доста прилича на Compose на пръв поглед. Отново има някакъв state. Значи тук и всъщност и в React и в Compose, това, което не обясних, те са state базиран интерфейс или Graphical User Interface Toolkit, където вие мапвате view-то към определени променливи, да ги наречем, и стейтове, и в момент, в който промените тия променливи, view-то се ребютва автоматично. И всъщност, нали, тук е в въпросния React, решиха да можеш да ембедваш JSX, го наричате, JavaScript Extension, което е XML и HTML-like синтаксис, което е всъщност синтаксис Sugar. Реално погледнато това извиква JavaScript функции, сега да кажеш документ create element, нали, view или нещо си create element, но реално това се подменя и по този начин ние можем да пишем на едва ли не на XML в нашия JavaScript, което знам, че изглежда странно и на мен ми изглежда странно, като почнах да пиша на него много е яко, много е бързо и поне аз, тъй като 19 години съм писал предимно веб неща, много бързо го чета. Тоест, за разлика от всички други фреймворци, които разгледахме, това доста бързо успявам да го прочета, няма странни точки, две точки, някакви странни неща, като замъл и се пише много лесно на ръка. Така, освен това, нали, не е само това примера, нали, трябва да имате и някакъв CSS и CSS изглежда нещо такова за въпросното нещо, което е в същия файл. TypeScript е като JavaScript и реално погледнато тук, да кажа една вметка, TypeScript изглежда повече като Java, отколкото като C-Sharp. Нищо, че е направен от създателя на C-Sharp. Използва extends, implements и разни други неща, както в Java и много неща приличат на Java. Може да се представите, че JavaScript с типове. Между другото, Kotlin също може да се компилира до JavaScript, но не е толкова популярен. И Dart може да се компилира до JavaScript. Реално погледнато, TypeScript ви дава типове върху JavaScript, както и възможност да пуснете декоратори, които изглеждат като анотациите. В фреймворци като Angular се използват и Nest.js, както казах, е server-side фреймворк, подобен на Spring MVC и реално, да. Същия пример с TypeScript, който видяхте на JavaScript, изглежда така. Не е супер различен, горе има един интерфейс за to-do item, когато създаваме стейта, може да кажем какви са обектите, ако се върнем по-нагоре. Тук виждате useState, не знам, useState е някакъв string и списъка с to-do е просто някакъв array, не знаем с какво сложим в него, я работи, я не. Докато при TypeScript вече казваме, че е string всъщност на to-do текста, а пък useState с item е array от to-do item, т.е. не можем да сложим нещо друго. Съответно, това фиксва много проблеми и позволява всъщност на идеята като Visual Studio Code и разни други да могат да сложат точка и да видиш какво има във въпросния обект, а не да трябва по някакъв начин да разбереш какъв му е типа, за да знаеш какво да му викнеш и ако някой го викне с нещо друго и т.н. и т.н. Така, ако някой реши да мигрира към JavaScript, да, може да се ползва като full stack и по принцип еквивалентите са нещо такова. Spring Boot, Nest.js или Express.js. Spring MVC е пак Express.js, има Fastify, Core, разни други фреймворкове. Ако искаме да пишем само JAX-REST или REST Endpoint и пак мога да ползваме Express.js и Nest.js.
За рендеринг engine най-популярни са Handlebars, Mustache, Puck и разни други. Има RxJS, което е нещо подобно на Webflux. Alt 0 може да се каже най-разпространената алтернатива за Spring Security в JavaScript света. За Java Persistence API или Hibernate се ползва най-вече Prisma, има и TypeORM, но аз доколкото знам се ползва най-вече Prisma. Има си, като няма JDBC стандарт, просто има различни модули за различните бази. И тъна. Нали? Има за Kafka, за JUnit. За JUnit и тестинг е пълно мазал, но там има тест, Mocha, Jasmine. Различните фреймворкове рекомендват различен тестинг фреймворк. Но нали, нещата са... общо взето има вариант за почти всичко, което има в Java, да го пускате и на JavaScript. Така, други езици. Да кажем JavaScript. Както казах, JavaScript така или иначе нас не се налага да пишем много често, така че е нещо, което не можем да избягаме от него. Не е нужно да пишем JavaScript за сервер сайт и за бекенд, но мога да ползваме JavaScript и за други неща. Както казах, мога да ползваме за графични приложения с Electron и с WebView. Всъщност новия Outlook на Microsoft, Discord е писан реално на JavaScript или там на TypeScript. Slack е писан, Teams вече е писан също. Skype, май последната му версия също беше някакъв JavaScript. Spotify е писан на JavaScript. Много неща са писани на JavaScript, дори и като десктоп. Също така има много гейм енджини на JavaScript. Има общо взето, които също върват навсякъде. Не е нужно да пишете на C-Sharp. Ако искате да пишете игри, на JavaScript има доста гейм енджини, въпреки че тия, които са на C-Sharp, са по-добри. Поне като гейм енджин, с повече фичери. Какви други варианти има? Dart. Значи Dart много хора не са го чували или не знаят за него. Dart е интересен език, защото той е създаден от Google, тъй като Google 2009-2008 смята, че JavaScript е неспасяем. Всъщност Microsoft решава, че JavaScript е спасяем и създава TypeScript, а Google решава, че JavaScript е неспасяем и правят Dart. Dart, по мое мнение, е най-близкия до Java език, като външен вид. Dart, по мое мнение, е най-близкия до Java език като идеология, right answer on everywhere и така нататък. Dart има виртуална машина и JIT компилатор и Ahead of Time компилатор по подобен начин, както Java. Всъщност, JIT компилатора на Dart е писан от същите хора, които са писали Hotspot, са писали компилатора на Java. И много от хората, които всъщност работят върху Java и Java виртуалната машина едно време, са в Dart. Всъщност един от хората, които пък са правили екзекютор Jet, който споменах, беше и в момента мисля, че още е лид на Dart JIT. Така че, да, много от хората замесени в Dart са като Java и много от нещата са подобни на Java. Нали, имаш си Command Line Tool, ползва се навсякъде. С разликата с Java е, че като билднеш нещо, не ти трябва виртуална машина, за да го пуснеш. И създаден за да реплейсне JavaScript, но в крайна сметка не става популярен заради това, а става популярен заради един фреймворк, наречен Flutter, където както и в Compose Multiplatform, само че в Compose Multiplatform е, както казахме, алфа, бета и така нататък, освен за десктоп и за Android. Това е стейбъл доста години за iOS, Android, Linux, Mac, Windows и Web. С един и същи код можеш да пуснеш навсякъде, като в момента с промени можеш да пуснеш и върху Tizen OS, WebOS и така нататък. Dart позволява да се пишат едни ембедери, където общо взето можеш да рендърнеш Dart и на някаква друга операционна система. И Dart използва Skia, това, което използва и Compose Multiplatform, това, което използва и Google Chrome, за да рендерне нещата. Тоест, нещата са както Swing, само че не са писани на Java, а са писани с обращения към Skia. Skia е C++ библиотека, която се използва от Google Chrome и уж е много бърза. Dart като език, освен Flutter, има фреймворкове за сервер-сайт рендеринг, ServerPod е доста готин такъв. Ако пък искате да пишете сервер-сайт web рендеринг, т.е. да генерира HTML, не да правите application, който се пуска върху WebAssembly и върху Canvas, а да пишете HTML, има Jasper, се казва фреймворка. Доста варианти. Кога искаме да учим Dart и кога бих ви препоръчал да минете към Dart? Ако искаме пак да минем към някакъв графичен UI development, предимно mobile, ако не щем да учим CSS. Тук,
якото нещо, поне според мен, на Dart е, че за да променим графичен интерфейс на всеки елемент, има други widgets, други методи, а не се ползва CSS. По подобен начин е и Compose Multiplatform. Всъщност, за да писането на Compose е на практика за първи път и само за Android се нарича Jetpack Compose, а това, което JetBrains правят е Compose Multiplatform. Jetpack Compose е написано от Google и доколкото знам, те даже са копирали части от Flutter, даже са конвертвали код, който е написан на Dart, за да бъде на Kotlin, за да могат да се справят в срок. Така че работи отдолу по подобен начин. Един и същ кодбейс, всичко е стейбъл през 2025 и просто работи и всъщност това е, ако искате да имаме максимално близък експириенс до експириенс, който имаме с Java, но не на Java. Как изглежда Dart и Flutter? Още дето изглежда по такъв начин. Тук имаме някакъв stateful widget, което е widget с някакъв state, имаме пак някакъв state, имаме някакъв build метод, с който имаме някакви методи, класове, ползва extends, implement, същите keyword-ове. Долна черта виждате навсякъде, просто нещата, които почват с долна черта са private. Всичко е public. И отдясно виждате как се описва UI-а, като тук всяко нещо, което виждате е клас, просто new и ключовата дума new не е задължително да се пише. Затова това scaffold е едно new scaffold. Appbar е едно new appbar. Padding е едно new padding. А това, което виждате с две точки е named параметри. Тоест, ако някакъв в случая конструктор, може и метод да е, има именовани параметри, ние можем да подадем тия параметри в какъвто ред си искаме, слагайки името на параметъра и две точки тялото. И това прави възможно писането на подобно нещо на Flutter, на Compose, като разликата е, че Flutter е малко по-дълъг. Има малко повече скоби от Compose, най-вече заради масивите от елементи и едно children child, което виждате навсякъде. В Compose това е просто тяло на функция, която просто подаваме навътре и не е просто един параметр, наречен child или children. Все пак, ако искаме да минем на Dart, можем да ползваме Dart за всичко. Има алтернативи на Spring Boot, на MVC, на JAX-RS, има Web Server, наречен Shelf. Можем да ползваме за Timeleaf и GSP, Mustache има и Jasper, както казах. Аз буквално вчера разбрах за Jasper, много ми хареса. Поне на пръв поглед се оказа, че е много стар и всъщност сайта на Dart, официалният сайт на Dart е написан на Jasper. Но не знаех. И още ето има Drift, JPA фреймворк, ако сте писали на Android има всякакви неща. Retrofit по подобен начин, както в Android има и за Dart и тъна. Да. PHP. Някой ще каже, защо не минем на PHP? Сега, PHP според мен е мъртва работа, освен ако не искате да пишете WordPress. И не е, защото Java уби PHP, не е, защото .NET уби PHP, а JavaScript и React убиха PHP. Реално погледнато, пишейки на React и използвайки Next.js, вие може да получите server-side рендеринг, който е това, което PHP ви дава, с възможността някакви компоненти да са ви client-side и да реюзвате фронтенд девелоперите си към server-side рендеринг девелопери. Да, така че Next.js до някъде уби PHP. Ако вие вече сте писали било то JSP-та или Ruby или нещо друго, за какво вие въобще да ползвате PHP? Единствената причина, ако искате да ползвате WordPress е голяма работа и всъщност WordPress е много използваем и ако искате да разработвате сайтове или плагини за WordPress, може би само тогава има смисъл да учите PHP и да минете на PHP. Иначе не. Така изглежда PHP. Няма да спираме на PHP, това е server-side рендеринг, но имаме HTML, имаме PHP, дето е с въпросителна PHP, дето пишем код на PHP вътре, както в GSP-тата, 98 година ни е нападнал, кода ни е нападнал HTML-а и не. Така, Ruby. Има някакви луди хора, които пишат Ruby. Винаги съм чудил, що след като Ruby е супер бавно. Всъщност JRuby беше един от вариантите да спасиш Ruby и да стане малко по-бързо. Отново е реплейснат от JavaScript. Реално дори не знам Ruby, що съществува, като то е по-зле от PHP. Това е същия пример на Ruby. Може да видите, има някакви фрагменти, но в различни файлове, но може да видите как изглежда. За мен е доста
грозно от PHP и честно казано не знам в какъв случай бих ползвал Ruby, честно казано. В никакъв. Някой ще кажат ми Scala. Да, бих казал, че Scala е готин вариант. Ако искате да си останете върху Java виртуалната машина, не искате да отидете на Kotlin, примерно, и нещо друго, и искате да отидете full functional. Scala е готин вариант и всъщност такъв to-do app на Scala с Laminar Framework, т.е. Web, би изглежда по такъв начин. Както виждате, там в този to-do компонент се виждат дивове и всъщност викаме HTML таговете като функции и можем да получим нещо, което прилича на HTML и прилича на Compose и прилича и на Footer и е Reactive по същия начин и е написано на Scala и върви върху в случая Scala.js, но има и Scala върху Java виртуалната машина, която пък може да пускаме върху виртуалната машина. Така че Scala е вариант, ако искаме да пишем full functional. Clojure. Ако искате супер хардкор functional, аз съм си казал, че ако реша в един момент да се пенсионирам и стана на 50-60 и не искам да работя за някой, искам само да говоря колко е яко нещо, вероятно ще науча Clojure преди това. Сега може би съм прекалено прост за Clojure. Много ми е функционален, но PenPod бих препоръчал като application. PenPod в момента там мисля, че е версия 2. PenPod е безплатна алтернатива на Figma. Ако искате да си рисувате някакъв интерфейс, безплатно. И е написан на Clojure скрипт. Има Humble UI, който се разработва също с идея да се пише Clojure. Иначе Clojure скрипт е Clojure, който се компилира до JavaScript и всъщност PenPod е писан на него и изглежда така. На мен ми идва много функционално, но хората казват, че в момента, в който научиш Clojure, всички други езици се виждат тъпи и Clojure е веднъж като ти проговори е много красив и всичко се прави по елегантен начин и е кратко, както се вижда. Така че Clojure е Scala и всъщност Kotlin хората казват, ние създахме Kotlin, тъй като Scala е много академична, Kotlin е така по-практичен, а Clojure аз бих казал, че не е просто академично, то е хардкор академично. Но все пак за фенове на функционалното програмиране Clojure вероятно е to go. Някой ще каже, какво ще кажеш за Python? Python стана най-популярния и най-разпространения език в света. Първо, Python е най-бавният ever език, сигурно до някъде заради това, че няма static types. Има и скоро се говори, че ще се появи версия, която поддържа static types. Говори се, че въпросната версия няма да замени старата версия, може би ще има две версии на Python. Едно Python с static types и без static types. Това би направило реално два езика. Или пък ще е някакъв флаг. Не съм много сигурен колко би било и какво би се случило, но според мен няма никакъв смисъл да пишете на Python, освен, ако вече не знаете Python, или ако не искате да пишете нещо наистина специфично някъде в AI и искате това да правите до края на живота си. За мен Python е прекалено динамичен и е по-динамичен и от JavaScript и по-гаден и от JavaScript, защото аз съм писал много години Java, преди това писах малко C++, C-Sharp, Dart, Footer, всички са C-like. Всички имат тия скоби. На функции, тия за тяло, къдрави и така нататък. Python не е така. И аз когато се пробвах да уча Python 2018, не ми се стори много як. Мозъка ми не можеше да запомни някакви неща как се случват. Пък и AI, честно казано, на мен не ми е нещо, което много ме кефи. За мен ми се струва прекалено магия. Дори да ме кефи, пак ще ми струва магия, така че да. И същия пример на Python би изглежда нещо такова. Всъщност долу HTML, който е нападнат от Python, така че може да не го гледате, но това отгоре е всъщност Python. Реално погледнато изглежда подобно, обаче def, дефинираш функции, после две точки, ифове и няма скоби, тия две точки и това, че трябва да гледаш колко пъти си табнал, за да е ясно, т.е. форматирането ти е задължително да знаеш кое в какво е. Казва, че е най-добрият език за джуниор програмисти, може би е така, но не е толкова добър език за хора, които вече са писали много на C-like езици. Иначе този пример е web. Ако пишете графичен интерфейс, ползва най-вече един фреймворк наречен Tkinter и на въпросният Tkinter изглежда и така пример за същия ап. Даже има remove бутон.
написан на Python. Не е супер гадно, пак казвам, просто е различно, няма скоби, ползва се индент и тъна и тъна. И на мен ми е много C++ като функционалност, да. Ами C++, ако искате да пишете игри, сигурно C++, като за десктоп приложения, да, в KDE, под Linux, на Qt, всичко е почти писано на C++, но Microsoft реално и те бягат от писане на C++, на старите приложения ги пишат на C++ и разни в Windows. Windows Team пише на C++, но повечето нови приложения или ги пишат на React Native, или на React, или на... Да знам, даже Xbox приложението е писано май на XAML и на C-Sharp, но честно казано C++ все по-малко ползват дори те. Това е пример на, знам, че не се чете, не е идеята толкова да се чете, но това е пример на Qt или Qt фреймворка, който е цялото къде е писано на него, написано на C++. Qt фреймворка, между другото, върви и на мобайл, така че даже мога да пишете мобайл приложение на Qt. Но поне аз, когато го тествах, ставаха много големи. Тоест, едно и също приложение е написано на Qt и на Flutter. На Flutter ми беше 15 мегабайта, на Qt ми беше 90. Сега, дали аз не съм объркал нещо и дали не е бил, примерно, не релиз билд, някакъв дебъг билд, може, но ми се видя много голямо. Това беше преди 3 години поне, така че може и да е било някакъв проблем при мен. Но както се вижда, това е C++, няма да спираме на него. Така, някой може да иска да учат C. C е само за системно програмиране. Нали? Все пак може да пишем графичен интерфейс C на GTK. GTK е фреймворк на GNOME Foundation и там за GNOME. Под Linux, като общо взето GNOME са решили нека GTK да ни е официалния, нека C да ни е официалния език, защото хората, които пишат low-level Linux, пишат на C и хората, които пишат графичен интерфейс, по-добре да пишете на C. За мен това е вече, нали, няма класове и вече всичко е функции, всичко е с тия underscore-ове и с тия указатели, подаване на указател към функции, ми идва малко too much, но да, в Linux света се пише C, ако вие искате да пишете на C, вероятно само системно програмиране би работило. Rust е като C, но по мое мнение не че Rust ще превземе C, а в един момент C ще получи фичерите на Rust. Все пак Rust има фичери, които си няма, като например автоматичен memory allocation и save pointer и нали, американците бяха казали, забранено е вече да се пише на C++, пишете на Rust. Много неща има писани на Rust, работи уж много бързо и наистина работи много бързо и същия пример, който беше примера на C с GTK, на Rust е подобен. Как се вижда, може би е тук има един add бутон, дето вика старт и подава референция към add бутона. Пак на мен ми идва малко too much. Go. Но може би се чуя за езика Go. Ако сте супер борд от всякакви фичери на езици и ако в Java ви струва много фичери има, искам да се пиша на Java 1.4. За мен 1.4 ми беше супер. Няма generics, няма глупости. Тогава Go. Go е най-вече записана на backend development и е много прост като език, много прост като много бързо се учи и по принцип същия пример би изглеждал и така на Go. И като цяло Go е вариант за хора, които искат да научат нещо, ама максимално просто да е, с максимално малко ключови думи, с максимално малко конструкции. Така, последно само ще кажа мисля, че още един език. Swift. Swift е езика, в който се пише на Mac. Нали? Повече неща писани на Mac и за iOS са писани на Swift, старите неща са писани на Objective-C, реално Objective-C почти никъде не се търси в момента, така че няма смисъл да го учите, новите са писани на Swift. Ако харесвате Apple и сте Apple fanboy, искате да пишете приложения за Apple девайси, може да научите Swift. Swift UI е toolkit върху Swift, подобен на Flutter и подобен на Compose. Съществува някакъв кросплатформен Swift, който има различни бекенди за писане на приложения за Linux и за Windows и така нататък. Прилича много на Kotlin Swift и всъщност това е един пример за Swift с същия пример.
Пак как се вижда, тук имаме хоризонтал стак, вертикален стак, текст, бутон и т.н. и т.н. Доста прилича на Flutter, доста прилича на Kotlin. Всъщност, нали, Flutter заимства това с state от React, само че се използваше него синтакс и от него после появиха Jetpack Compose и SwiftUI за такъв декларативен начин за описание на интерфейс, където може да смесваш декларативно с итеративно. SwiftUI все пак има и няколко готини проекти. Единият се казва Skip. Не съм го ползвал, защото е платен, но Skip ви казват, че можеш SwiftUI приложение написано на iOS директно да го пуснеш като Android приложение и да използва native view-та на Android. Тоест, Skip ви дава възможност да пишете и Android приложение на SwiftUI. Буквално преди 2 седмици някакви хора показаха ShaftUI. ShaftUI те са използвали Swift, като са копирали и са конвъртнали целият Flutter към Swift код. Цено Flutter работи, ти викаш някакъв бутонът има там някакъв рендър, то рендър вика на ския някакви неща. И те са взели ския за Swift и са конвъртнали цялата логика на Flutter, само че на Swift. И реално са направили Shaft, където всички неща, които правиш на Flutter, може да ги направиш на Swift. Защо го няма това на Java? Да му се появи. Да. И се казва SwiftUI, Free е, ShaftUI, извиняйте. Free е, така че има интересни Swift проекти. Сега мога да говорим за други езици. Някой ще казват ми за R. Какво стана с, не знам, нещо друго. И честно казвам, мен не са ме интересували другите езици, по същия начин, както на времето не ме интересува CoffeeScript или Elm или PureScript и така нататък. Сигурно всеки език има use case, обаче не са толкова масови и не са нещо, което да ми е направило впечатление. Затова всъщност се опитах да разгледам всички езици, които са ми направили впечатление и всички езици, които вероятно и вие сте чували да се говорят наляво надясно. Алтернатива, по-добро, по-зло и така нататък. Все пак аз бих казал, за мен пинакъла на Java, най-якото беше 2008. Това е пример GSF с Rich Faces, което беше библиотека на JBoss за писане на такъв интерфейс. Беше чудесно, имаш ManageBean, имаш си View и View-то има някакви панели и като викнеш нещо и като викнеш някакъв метод на ManageBean, мога да кажеш какво да апдейтне. Там се вика какво да апдейтне, като дойде резултат и слагаш едно Ajax True и то работи Ajax и идва един нов фрагмент, то го заменя и всичко работи, както HTML Hicks в момента работи. Това беше за мен пинакъла. Интересно е, че според мен даже нещата малко върват назад, защото .NET като излизаш в началото, можеш да билдваш веб странички с мишка на ASP.NET Web Forms. И GSF ти имаше даже билдване с мишка. Можеш да правиш анимации вече не помня какво беше, Expression Blend на XAML. Всички тия неща изчезнаха. Сега всеки пише React, ползва някакви неща, което мен ме кефи. Мен никога не ме кефи да пише неща с мишка, но това прави нещата да не бъдат толкова съблазнителни за джуниор програмисти. Така, къде е Java 30 години по-късно в Enterprise? Бекенда. Какви са алтернативите? C-Sharp е Microsoftската Java, JavaScript е хипстърската Java, Kotlin е Cool Guys Java, Dart е мобилна Java, буквално, и TypeScript е strongly type JavaScript. Java може и да стане новия COBOL, но това зависи и от Oracle, зависи и от нас. И сега тук, да, малко депресия, не искам да живея в този свят. Все пак, ако харесвате езика, има някои интересни проекти, които може да разгледате. Един се казва Lombok, сигурно всички са го чували, правиш ни анотации, правят магически неща. Втория проект, който е много интересен до някъде, се казва Manifold. Може да го погледнете. Manifold представлява compiler плагини и за annotation processing, който добавя допълнителни неща в Java, като property в Java. Имам N на брой фичъра, като всеки от фичърите е отделно Maven Dependency, така че добавят си него и ползват само този фичър. Интересен е, все пак, тъй като някои от нещата, които има, изискват специален плагин. Мисля, че плагин има само за IntelliJ IDEA, но може да погледнете въпросния Manifold и какви фичъри има. Ако искате да ползвате Java on Mobile, всякъде се говори за Java FX, само ще кажа, има и още един проект, наречен Codename One.
Codename One съществува 2012 година. Всъщност Codename One е първия Java toolkit, който работеше на iOS. Повече хора не са го чували, реално изглежда и така. Това е прилича на Swing, всичко си е Java код и това нещо се компилира и работи на Android и на iOS. Всъщност въпросният Codename One е написан от хората, които на времето в Sun Microsystems правиха нещо наречено LWIT, който беше Lightweight UI Toolkit. Нали, всъщност това е все едно саксесор на въпросния UIT. Въпросният UIT тогава още вървеше на, например, старите Nokia, и тъна. Ако искаш да имаш Java приложение с графичен интерфейс, анимации и тъна, беше въпросният UIT, но може да погледнете Codename One. Така, ако искате да пишете Write Once Run Everywhere и все пак да ползвате Java, може би трябва да се създаде някакъв нов toolkit. Може би базиран на Skia, като Humble UI за Clojure, ама за Scala. Може би това, което са направили Shaft UI. Да вземем целият Flutter, да кажем на някакъв AI, утре да се научим как да го енричнем с RAC, нали, да му покажем как трябва да пише Java, да прави билдъри и да му кажем целият Flutter код, да ни го конвъртне към Java и всичките рендерери ние може би ръчно да се ги конвъртнем към Skia и да имаме Flutter върху Java. Може би някакси може да ползваме Compose от Java. Не може в момента, тъй като Compose работи с един Compose компайлър, който инсъртва код, но може и да се намери начин. Тоест в момента в Java света не съществува solution, който е един и същ код, един и същ codebase, може да го пуснеш на Windows, Linux, Mac, Android, iOS, дори без да броим web, камо ли и web. Съществуват варианти за, ако в кефи Java, да погледнете G Suite, TIA-VM, което е нещо като виртуални машини върху JavaScript, за да пускате Java код, който да работи върху JavaScript. Има и commercial приложение като Chirp.j, което е цял runtime върху JavaScript. Даже може да пускате Swing приложение в браузър. Уж без code change, но това е комерциално и аз поне не съм го пробвал. Така че какви са в крайна сметка алтернативите? C# за fanboys на Microsoft, Swift и SwiftUI за fanboys на Apple, или ако искате да пишете mobile, Flutter и Dart за кросплатформени приложения, ако не мразите Google и искате да пишете такива приложения, тъй като Dart и Flutter са на Google. React и React Native за Learn Once, Run Everywhere. Защото фундаменталните неща ги учите веднъж, но все пак UI трябва да го пишете по различен начин за React и за React Native и за всяка операционна система. JavaScript и TypeScript за... Ако искате да пишете всичко, включително и backend, но е малко хипстария. Rust и C за low-level system programming, Rust и Go за backend, C++ за game development. Така, сега някой ще казва Java на decline. Не бих казал, че е на decline. По-скоро имаме много повече езици, отколкото имахме 98 година. Когато имаш по-голям брой езици, имаш по-голям брой от комюнитите. Всяко комюнити е нормално да стане малко. Когато имаш двама играча, единия е 60%, единия е 40%. Като имаш 200 играча, всеки е взел по 5%. Нали? Така да е. Няма всеки да е взел по 200, защото ще станат 200 по 5. Но е взел някакъв много по-малък процент. Също така много language, които са създадени за specific purpose, реално правят general purpose language по-specific, защото за тях остава всъщност по-малка част. Девелопментът е по-лесен и беше по-лесен преди 30 или 20 години, това е вярно. Но пък сега идеята и програмни тулове са много по-лесни за използване. Да, няма визуални неща, но имаме AI. Така че според мен не е decline. Все пак преди да свършим, бих казал, само да погледна и колко е часа, че стана много късно. Няколко идеи. Все пак можем да направим тема за JavaFX Mobile, може да напишем фреймворк като Electron, само че с Java Backend. Можем да направим някакъв нов Swing фреймворк или можем просто да пишем Backend и все пак да си пишем на Java. Така, все пак ако enjoyваме Backend, и Spring е супер стронг, Quarkus е страхотен вариант, Micronaut е супер, Hedidon също е вариант и всичките Hibernate, Vaadin, Kafka, Apache Camel и неща, които си харесваме, си съществуват и продължават да си съществуват. И само последно ще кажа, няма да
се спрем на това, но само ще кажа, в Sun и в Java има 4 garbage колектора. Има 5, но един се поддържа от Amazon и от Red Hat, който е последният, Shenandoah, но всички останали, Serial, който е Syrian Garbage Collector, паралелен, който ползва е Concurrent Garbage Collector, G1 и ZGC, всички са във виртуалната машина и всички те са много по-бързи, последните версии на Java. Тук повече хора само, защото има малко неразбиране. Throughput е горе-долу колко реквеста per second могат да минат сега. Тоест бройката на реквести и тук може да се види, че всъщност от JDK 8 до JDK 21 какъв е импрувмента. Това е на различните Parallel Garbage Collector, G1 и Z Garbage Collector. Latency е времето за получаване на първия байт. Реално. Тоест времето на един реквест да отговори. Както се вижда, тук има горе-долу 30-40% improvement, тук има горе-долу 50% improvement в latency-то. Нали? Като за G1 е вече горе-долу 2 пъти по-бърз. И Java е 2 пъти по-бърза. Pulse таймове. Това е всеки път гараж, когато се пуска pulse таймовете, както се вижда, намаляват драстично. Поне на половина спрямо едно време. С Z Garbage колектора вече pulse таймовете са не са дори в милисекунди, ми са в микросекунди. Нали? Те са адски малки. Футпринта също. Това е колко мемори то Garbage колектор би изял и би сложил върху вашето приложение. Как се вижда, този футпринт също намалява. От Java 8 до Java 21 на G1 е почти 3 пъти по-малък. Така че има много големи импрувменти. Това е една графика при Netflix, които мигрират до Java 17 от 8 или от 11, не съм сигурен, май от 11 и се вижда всъщност за колко пъти по-нисък става average pulse тайма и тайма, който е спеннат по време на Garbage Collector. И последно само ще кажа тук за една компания, която е в e-commerce в Латинска Америка, които са мигрирали на 21 и са казали, че те по принцип се хендълват 10 милиона request per minute incoming и 40 милиона outgoing request. При минаване на Java 21 и при пренаписване на част от кода да използва Loom, на новия Green Threads и да използва Generational Z Garbage Collector, това нещо е намалило с 50% reduction в threads, 25% reduction в CPU usage, 20% reduction в memory usage, 40% reduction in latency, като самия Garbage Collector само е имал 25 improvement в как той работи, за едно и също приложение. Така че Java си върви добре, просто върви добре най-вече на бекенда. Добре, само супер набързо ще минем през въпросите. Излиза втория Quake, първият 96-та. Да, 96-та. Quake и Diablo и двете за 96-та. Така, другите въпроси, които имаме. Така, Велико пита, Spring Boot с Web Framework библиотека не е ли достатъчна комбинация за стартъпи? Мисля, че доста Enterprise фирми с такова комбо. Стартъп или Enterprise? Нали? Ако е стартъп, не си Enterprise. Ако си стартъп, проблема на Spring Boot плюс някакъв Web Framework е, че трябва да имаш backend developer и frontend developer. Стартъпът иска да има максимално малко investment. Тоест иска всичко да му е на едно. Днеска имаш нужда от това, пишеш backend. Утре имаш нужда от това, пишеш frontend. Затова често стартъпите ползват неща като само JavaScript. Или само Dart, ако са някакви mobile first и тъна и тъна. Иначе да, супер комбинация. Мисъл, аз знам и JavaScript, знам и Dart, знам и Java и аз бих ползвал Spring Boot с React или Spring Boot с Dart. Така. Какво мисля за технология като Flutter и Qt за мобилни десктоп приложения? Те са повече от разгледаните. Аз както казах, Qt, проблема на Qt или Qt е, че не е free комерциално да го използваш. И както казах, за мобайл не генерираш достатъчно големи, достатъчно малки приложения. Но може да си качите, ако сте с Android, има много готино приложение в маркета на Android. Казва се Fluttershark.
в Google Play Store. Като го пуснете, ще ви каже кои приложения на вашия телефон са написани на Flutter. И с какви версии на Flutter. От рода на Google Cloud, WeChat и така нататък. И аз бях много изненадан, че примерно Hue или Sonos Speaker и разни други приложения са всъщност писани на Flutter. Или примерно TV Showtime, да следа какви сериали да гледам. Доста приложения вече са писани на Flutter. Издадаха данни, че новият стартъп проект е само 5%, което е доста малко. Така, дали смятам, че стартъп проектите с Java ще намалеят? Може би, те вече са намаляли и както казах, причината е ясна. Java се ползва само за бекенд и ако искаш да пишеш и нещо друго, не само бекенд, вероятно ще искаш да ползваш и друг език. Така че за стартъпи, нали, вероятно е най-добре да ползваш JavaScript или Dart. Аз го ползвам, бих ползвал Dart, защото не харесвам JavaScript. Но ако пък искам да наема хора, не аз да си го правя, а да наема хора, тогава бих ползвал JavaScript, защото бих наел по-лесно хора. Да, GoLang казах, че и на мен ми харесва, че не добавят много Syntax Sugar и е супер за хора, които не харесват Syntax Sugar. Въпросът беше дали съм разглеждал GoLang. Така, кои технологии измежду да разгледате би казал, че са Това много гадно мърда. Че са най-стабилни, имат най-добра поддръжка и са най-перспективни. От разгледаните аз бих казал .NET бягай, освен ако не е нещо, което, защото след 6-7 години Microsoft ще го заменят с нещо друго. React е достатъчно стабилна, тъй като е 80% и Facebook не може да се позволят да правят много странни неща. Така че в JavaScript света React е до някъде safe и затова се използва. В Java света е ясно. Go за мен е супер стабилно също. И всичко друго бих казал по-скоро е неясно. Angular за мен, тук питат, като гледам алтернативите JavaScript, може да дадеш мнение за Angular. Angular според мен е първо, когато излизаше, беше леко овърдизайнът за JavaScript света. Angular беше първия фреймворк масов, който използваше TypeScript. Според мен TypeScript стана популярен заради Angular, което беше супер странно, при положение, че Google по това време имаха Dart и има готина документалка за Angular, където обясняват как може да си мислите, че в една и съща компания е много по-лесно да използваш език на същата компания, ама не е точно така. Нали? И всъщност Angular тима е било по-лесно да убедят Microsoft да добавят фичери, които им трябват TypeScript, отколкото да Dart тима. И всъщност, ако може би Angular беше на Dart, бихме били в друг свят и TypeScript нямаше да съществува, но Angular в началото беше много овърдизайнът и те се опитват да го упростят по някакъв начин и в момента и е много по-готин в момента от преди. За съжаление е доста по-сложен от React и в момента има два синтакса за писане на неща, което правят нещата, по мое мнение, гадни. Единия е стария начин, другия е, по мое мнение, грозен начин, защото пишеш JavaScript и Angular код в вютата си. Така че за мен Angular сигурно Enterprise го ползват, но по-скоро би ставал по-малко популярен, отколкото по-популярен. Това е моето мнение. Защо са фейлнали е въпроса с Write Once Run Everywhere спрямо приоритетите за Oracle, спрямо пазарни нужди или спрямо нещо друго. Според мен са фейлнали, защото е трудно да правиш Write Once Runs Everywhere. Трябва да ти голям бюджет. Sun Microsystems, нали, на времето до някъде са имали тази идея, защото имаха операционна система наречена Solaris и за тях е било важно Solaris и SunOS да имат приложения, които може да имаш на Windows и на Linux и да са еднакви на Mac и да няма значение. Обаче за Oracle те нямат мобилна платформа, нямат операционна система. За какво им е изобщо да инвестират в кросплатформеност? Просто е голяма инвестиция. Google инвестират в реално Flutter, защото всъщност Flutter беше създаден като официален тулкит на операционна система, наречена Fushita, която беше новата операционна система на Google с microkernel, бла-бла-бла, която мисля, че в момента се ползва само от Next, там джаджите. Но Fushita се видя, че може би никога няма да замени Android и всъщност те искаха да направим UI toolkit, който да работи на Fushita и на
Android и съответно после iOS и всичко останало. Тоест те имаха бизнес, имаха смисъл да инвестират в това Right to Answer на Everywhere. Другите просто нямат. Microsoft, що нямат поддръжка на Linux в нещо? Защото не им е таргет. Или... Да. Затова е трудно, според мен. Ами, това са по принцип всички въпроси. Благодаря на всички за вниманието и се надявам да ви е била полезна. Лично за край бих казал само аз бих си писал на Java за бекенд вовеки. Бих писал на Dart за мобайл докато мога. Ако имам Dart приложение и не искам да губя време в REST-а, може и да ползвам някакъв сервер под, защото сервер под за бекенд може да ти генерира директно client сайт, за да го викаш, но това е доста специфично за Dart. Ако ползвам Dart на Java на бекенд и трябва да пиша Web Frontend, би го писал на React и бих писал, има един фреймворк наречен Hila на V1, който пък може да ти генерира от бекенда на Spring Boot да ти генерира TypeSafe клиент за JavaScript и да не си играеш да викаш пак REST нещата през React, т.е. това, което сервер подправи с Dart и да имаш тази генерация автоматична, всеки път като промениш нещо в сервера да имаш нов клиент, това го има Hila с Spring Boot и горе-долу бих се спрял на тия три. React, JavaScript и TypeScript. TypeScript в случая, Dart и Java за backend. Като Kotlin е на полусъединител. В момента се ползва единствено и само в Android приложения, стабилно, и ако JetBrains имат достатъчно бизнес в това да инвестират много пари и да направят Right One Service Everywhere, който да работи както трябва, то би имал някакъв шанс, макар и трети играч в кросплатформения свят или четвърти, но не съм убеден доколко те имат бюджет да го направят това, заради това, че, както казах, те нямат операционна система, те реално пишат ID и това ID реално в момента то вече е написано на Java и Swing, едва да ще го пренапишат. Така че, да. Пък и не са се случили толкова много неща за последните 2 години. За съжаление. Но, пак, Kotlin на полусъединител, някой ден може би Clojure или Go. Go, ако съм мързелив, Clojure, ако не съм. Dart за мобайл, React за Web Frontend и Java за Backend. Това е. И си полиглот програмист, тъй като пише на повече от един език, поне 3. Ами това е. Да, благодаря. И аз благодаря и до следващия път на всички. Надявам се да се видим на някои от евентите на Българската Java потребителска група. Най-малко на J-Prime. Април месец вероятно ще има J Professionals в Пловдив. J-Prime е май месец, така че поне на един от двата евента се надявам се видим всички вас. Хубава вечер. До скоро. Hasta la vista.